многогодишната финансова рамка след 27 година. В това отношение имаме абсолютно единомислие с земеделския бранш, с нашите фермери. Ние в лицето на Министерството на земеделието и храните сме се ангажирали да защитаваме отделна финансово независима обща селскостопанска политика. Настояваме за прилагането и както до момента в два стълба. Първи стълб директни плащания, втори стълб развитие на селските райони. И това единствено и само може да ни сплоти това предложение на комисията. От гледна точка на това, че всички държави членки, с които водим разговори, с които се срещаме в заседания на съвета, са на абсолютно едно и също мнение, че ОСП трябва да бъде запазена като отделна, независима бюджетна политика на Европейския съюз. Според мен в рамките на тази година комисията ще представи финалните си предложения, но в момента бих казал, че и с предложенията, които идват от държавите членки, ключови ще са следващите 5 месеца.